Ситуацията да видиш човек, който върви обсебен от смартфона си, вече се приема за съвсем нормална. Ето обаче, че това се оказва опасно и дори може да доведе до трагичен край. Инцидентът се случил в източен Китай само 2 дена преди Нова година. 28-годишната майка се прибирала към вкъщи, докато си играла на смартфона. Прекалено съсредоточена в устройството, тя въобще не осъзнала, че постепенно върви към ръба на реката. Следва падане. След анализ на видеото от полицията заявиха, че причината за инцидента е именно умния телефон. След като изгледахме видеото няколко пъти, установихме, че госпожа Уанг е толкова обсебена от смартфона си, че не вижда опасността пред себе си и пада в реката. Хората, които са обсебени от смартфоните си, трябва да повдигнат главата си и да спрат да ги използват по време на ходене и шофиране. Така ще защитят себе си и живота си. Тялото на Ланг е било открито от съпруга й. След като я търсил цяла сутрин, забелязал обувката й в реката. Съкрушеният мъж разказва, че жена му наистина обожавала да играе на смартфона си и често прекарвала часове с поглед в устройството.